Здравейте! Аз съм госпожа Череша. Днес ще ви покажа нещо много пъстро и оригинално, което може да направите за вашите гости на кръщане или погача. Разбира се, може, ако нямате време, да помолите някоя ваша приятелка да ви помогне с ето това дърво, което е дърво с пожелание. Всеки гост на вашата погача или кръщане, който е дошъл, може да си тръгне с по една такава къщичка, в която да сложите пожелание или бомбонче или нещо, което вие прецените, че е подходящо за подарък вашите гости за спомен. Сега ще ви покажа какви материали са необходими за направата на тези къщички и самото дърво с пожелание. За направата на дървото е необходима клонка, която вие може да си изберете. Необходимо ви е също така и кашпа, може да бъде и някакъв вид кофичка в цвят, който също така вие предпочитате. Взела съм, за да мога да напълня тази кашпа, около килограм гипс строителен, който смесвам с вода, както е написано на опаковката. Когато това е направено, вече съвсем спокойно ще може да поставим тръпченцето право и когато гипсът стегне, то остава така стабилно и няма опасност да се катурне настрани. За да мога да боядисам тръпченцето, съм използвала акрилна бяла боя, като големината на четвата, с която съм боядисвала, горе-долу такава от около 14 номер. След като е боядисано дръвченцето с акрил, то много бързо изсъхва и вече можем да пристъпим към направата на къщичките. Ето и необходимите материали. За направата на къщичките е необходим модел на къщичка, който може да видите в галерия. Избрала съм 3 цвята картон, светло и по-тъмно розово, също така лилаво, същата гама на панделките в същите тонове, копченца големи и малки розови, тел също цветна и това е лепяща се дантела, която е направена от хартия. С нея съм декорирала табелката, на която пише дърво с пожелания. Използвам също така ножица, молив и силикон. Шаблона, който съм изкарала на принтера, съм прехвърлила на твърд картон. Сега ще го изрежа. Изрезаният шаблон има пунктирни линии по него, които трябва да бъдат прегънати с помощта на линия или триъгълник. Ето по този начин. Конструкцията на нашата къщичка вече е готова. Остава да намажем тук с лепило или с силикон и да притиснем и да оставим да изсъхне. За покривче съм избрала цвят, който е подходящ за къщичките, които ще направим, като съм направила по средата една дупка след прегъването на покривчето. То е дълго 12,5 см и е широко 7 см. За направата на декоративната панделка на покривчето, която е захваната с копченце, е необходимо да изрежете някъде около 10 см от панделката. Ето как се сгъва тя. Хващаме двата края на панделката, прищъпваме единия върху другия, след което хващаме задната част, която се е получила като ушенце и я приближаваме напред. Ето така и сме готови за слагане на копчето. Всички елементи се закрепят с силикон. Залепих панделката и едно по-голямо копче отпред, имитиращо прозорче. Залепила съм също така и покривчето, но само в едната част, за да мога да пъкна каквото пожелая вътре като изненада на гостите. Аз избрах да пъсна един бомбон и ето сега ще го сложа вътре и тогава ще залепа и другата част на покрива. Сега остава да промуша шарената тел, с която ще мога да закача къщичката на вече изсъхналото дърво и да се получи много оригинално. Нашето дърво вече е готово.
Разбира се, след като гипса вече се е втвърдил, се вижда много грозно отворът, който се получава между кашпата и дръвченцето. За целта в цветарски магазин може да се закупи камъчета цветни или пясък. Аз съм избрала два цвята и съм посипала отгоре, за да може да се вижда красиво. Ако това дърво е твърде сложно за изпълнение от вас, може да сложите направените къщички до приборите на масата на вашите гости. Надявам се, че днешното ми предложение ви хареса. Това беше от мен, госпожа Череша.